Па си фанахме някакъв огромен монстър, сега ще видим да го разберем какво е. Разви 100-200 метра аванс навътре, само докато е засечеме. И дори не може да се помръдне махарата, дори двама човека не можаха да го мръднат. Нещо огромно е. Махта вода в хрена. Уникална. Е, Бугин, то се мага, видя не е го. На какво ти ударя? Ма видя ли го или не? Видях умра, ма видях ли го. На то дете си панал, ма. А, на то е лобля. Той си е бяч. Пусти ти, бача. Какво си ти, бе? Малата ти е. Не знам. Малер, искай на тука. А, Влади, я вземи и подводната камера. Твоята аз съм я служил да се зарежда, само я нагласи и почини да снимаш и ще се чакаме там. И е само два закачено момчета. Well, no way, no way with that fish. Eh? This is not strong enough. No, just put it in the mouth. Oh, добре! Добре, бе, снима ли? Снимам. Майден, за да скача. Снимах. Мисията е изпълнена, хванахме огромното GT, за което бяхме дошли. Наистина невероятна риба, едва от вяра не можах да го пастия много хубаво. И да му направя много снимки, защото капитана побърза да го пуснем обратно. Общо взето това прави с всички ценни видове риба, карания ги пускаме обратно и някои взимаме за вечеря, но много малко. Предимно от другите всичко друго се пуска. Стана адската жега, поне времето се оправи и всичко е на 6 днес, се разпихме от риблов, направо на ни държат ръцете. Сега попихме на 30 градуса, попихме около 1 час с 300 грамови, 200-300 грамови хоблери, което беше брутално. Отивам, продължаваме да попнем, за да успеем да правим още някоя GT. Айде, майсторе, малко сила. Чакай, не му трябва бира сега, човек, сега е напрегнат. А, няма да. Ама я се... Това не мога да бъде. Не мога. Не мога. Is there anything wrong with the reel? There's nothing wrong with the reel. It's just a big fish. Yeah. What is it? Just that the fish is strong. It's just a strong fish. So you put a little bit of drugs.
It is maximum. No, not put it maximum, you break. Не бе, не може се навие, бе. Да, да сломе някаква стойка, по-лесно. Да, да, стойка. Проблем е, че видео... Това не е говорено. Да, това е добре. Пусти го в холда и бъде го. Това е добре. Това е добре. Пас, и фанахме някакъв огромен монстър. Сега ще видим да не разбереме какво е. Разви 100-200 метра аванс навътре, само докато е засечено и дори не може да се помръдне макарата, дори двама човека не можаха да го мръднат. Нещо огромно е. Той следващо сега ги пуска да взимат рибите вместо него и сега... Да, бе, виж неговия ред, човек. Браво. Той стъпи на русно ми чека да я... Да се наловиме на джоб фишове. Аре, бе, свети! И да удари марлина. Та е сила, е, гледай как ще върти. О, бе! Дай го риво, дай го риво! Давай! Много голяма риба. Паси, огромно е това нещо. Подадахме някакъв камък. Човек, това е... Да не лодката да връщаме. Остане нам! Берна риба. Печо! Абе, твоя рече, на твоя рече изрода. Не знам какво, обаче... Може и огромна акула. Кога иска да повъртим? Айде, върткайте се. Давай да въртат. Давайте да въртат, бе. Че не ми верват, май. Явно ще и се изредим всичките на тази риба, защото е огромна. Има ли още риба, бе? Огромна е. За вода подготвихте ли, бе? Вади, я го подготви, бе. Е, там се зарежда, то е готово. Нарочно ли държа, за да мога се реди? Няма ли слабо? Ях! Паси, не мога да пребориме, днес човека на риба идва! Идва, мау! Хелпи! Оу! Снимаш ли? Селфиш! Мааааай! Коби се за very tricky fish и кога ми да? Стой, не обирай повече. Я ви знам, ви знам... Селфи! Селфиш! Мааааай! What should we do? We'll dig in on the spot, but don't we then release it? How do we bring it in? I bring it. You'll bring it. Снимаш ли видео? Снимам, да. Да. Remove it. Вау! Снимай, познал ли си я снима? Да, снима. Пускай по вода, момче. Леле! It's a monster! Да. Вау! Рърс!
Хузга се, хузга се. Just hitching. Hold the hooks. Кой ще го дига да си снима това, бе? Я дай. О, кой? Не, бе, снимай, снимай. Кой ще го дигне това село да се снима, бе, а? Няма пусте. Клида го. То това не може си. Клида го. Махнете. Чакай, да се махам ли? Окей. Пейди, пейди, бой, снимаш ли? Да. Пусти ли за снег? Да. Уау! Тука снима ли? Снима. How can we take a picture? Just turn it around. Той е до Ево, светло! Махнете валицата, стига гледате! Lift the tail up! Lift it back and come at the other side. Don't go wrong there. Oh. Go wrong. Go at the back. No, you come not here. Just go inside. Okay. Alright, hold it. Okay. Now, hold it from the belly. And you hold it from the belly. Okay. Това ли снима ли? Снима, да. Сигурен? Да. Добре, защото не се е дошъл по този напълно. Дай ми. Дай го не мишу, да. Огромен селфиш, може би беше над 2 метра. Пати рибата. Невероятно. Дойде на светли реда и удари най-големия монстър. Пати селфиш, такова нещо не съм виждал, беше по-високо от мен. Уникално, уникално изживяване. Всички се изредихме да въртиме на макарата, просто не могахме да я върнем. Ебати, звяра, ебати нещо. Това не съм вярвал, че ще присъствам на такова нещо. Човека си пие пиричка. Къде си я, шампионе? Его шампиона. Карет! Карет! Коле, коле, ти си го поръча това, нали? Това си го беше поръчка. Това си е по поръчка. Всичко е с Макс. Пропусна си реда 5 пъти на тролинга, накрая дойде, каза ми карес, аз съм аз спих си бирата и селфиш 2-3 метра. А виж какво си фанал, е това може си го вземеш за спомен. Я, попче. Чакай, чакай да го снимам, това е. Релизът. Е тая рибка с селфиша, ето какво ни остана за спомен от селфиша. Ето това рибенце, което виждате колко е плоско. Плоско отгоре. И се дои прилепено под селфиш. Предполагам, че е някакъв вид чистач, който е доста полезен, един вид нещо като медицински работник, който почиства селфиша от паразити. Ще го върнем обратно, за да си намери селфиша, който върнах. Наистина уникално, уникално. Хайде, put him back, put him back! Put him back, put him put back! Back. Give me. Айде, it's yours. Е, една, какво става, като фащате селфиш за нослето? Без ръкавица. Без ръкавица. Това е третия ден. Приключихме доста успешно. Имаше грамадански GT-та, двуметрови селфишове. Изобщо всеки хвана поне по 10 риби. Пак стана мазало от големи туни. Прекрасен ден, страхотен. Сега отиваме да ядем малко екзотични плодове и отиваме някъде близо до острова. Там, където е паркирана гумената лодка. Наистина уникален ден беше днес. Да видим какво ни очаква утре.